Днес хората говорят за всичко. За любов, за вяра, за братство, за равенство. Обаче те не са се спирали върху близки до тях въпроси, от които зависи тяхното истинско благосъстояние. А как са разрешили въпроса за яденето? Знаят ли каква храна е добре да употребяват в понеделник? Каква във вторник? Знаят ли какво да ядат сутрин? Какво на обед и какво вечер? Или ще кажете, че колкото е по-пищна храната, толкова по-добре за човека? Не, не е така. Въпросът за храненето е математическа задача, която колкото и да е проста, непременно трябва да се разреши. Докато не разрешим тази задача правилно, всичките ни усилия към велики и сложни задачи ще бъдат безуспешни. С тези думи на учителя Петър Дънов ви казвам добро утро! Днес ще си говорим за културата на храненето, за това кое е здравословно и защо, и как да живеем по-здрави, тонизирани и щастливи, разбира се, без диети. Гост Пътеки е специалист по правилната и добра храна и начин на живот, Енджи Касабие. Албена Атанасова в своята рубрика ще ни разкаже малко повече за паникатаките и как да се справяме с тях. И още, Мила Боги и нейното неделно вдъхновение, пътуване до Чинкве Терре и вкусната закуска на Петя Штифлер от Давос, Швейцария. Здравейте от мен! Знам, че днес темата е да не правим никакви диети. Затова ще ви приготвя една традиционна закуска от Близкия изток – шакшука. Позната комбинация, но с екзотичния полъх на кимиона. Шакшука. Лукът и чушките се запържват до полуготовност. Добавят се счуканият чесън и подправките. Прибавят се доматите и при необходимост 1-2 чайни лъжички захар. Какри до готовност. С лъжица се правят 4 дупки в соса и вътре се счукват яйцата. Затваря се с капак за по-бързото им забулване. Поръсва се с магданоз. По желание отгоре се начупва сирене или се настъргва кашкавал. Да ви е вкусно! Енджи Касабие е родена в Бейрут. Учила е в International College, Бейрут, в English Academy, а след това записва висше образование – медицина. В момента доктор Енджи Касабие е асистент в катедра по хигиена, медицинска екология и хранене в Медицинския университет. Паралелно с това защитава магистратура и докторантура в Вашингтонския университет със специалност диетика. През 2014 година защитава докторантура в Спортна академия София. През 2006 година Енджи създава първата компания в България за здравословно и диетично хранене. Иновативният подход и вкусните здравословни менюта много бързо прочуват младата диетоложка и днес сред нейните клиенти са много популярни личности. Името й стана парола «Фарт средите у нас». Доктор Касабие също се грижи за здравословното хранене на холивудски звезди Силвестър Сталон, Джейсън Стейтман, Жан-Клод Ван Дам, Роберт Де Ниро, Джон Траволта и много други световни звезди, както и царски семейства от арабските емирства. Омъжва се и е майка на едно дете. Красивата Енджи Касабие, от кога те чакаме? Добро утро! Добро утро! Добре дошла! С толкова страст говориш за правилното хранене и за отражението върху здравето. Защо това ти е важно? Всяка една жена се държи на външния си вид. Съответно, преди това трябва да си държи на вътрешното, защото това, което си е вътре, то си показва навън. Точно. А как откри, че това е твоето призвание? Да мотивираш хората да живеят здравословно? Защото искам на 80 години да изглеждам като на 20. Това е хубаво желание. И пожелавам си на всяка една жена, която се държи на себе си, така да бъде.
Не е ли въпрос на избор, кой как да се храни и да живее? Като помисли човек, все пак някой ще каже, защо ме съветват и ме учат кой как да се храни. Точно това. Точно така е, защото аз винаги казвам, аз мога да давам съвет на това как изглеждате, дали ви е хубаво сакото, дали косата ви отива така, но в никакъв случай не мога да давам съвет за това какво бихте яли, защото само вие го усещате този вкус. Съответно, те трябва да си избират храната и затова казвам не на диетите. Не на диетите. Имаш много последователи и хора, на които си помагал и помагаш. С какви проблеми идват те при теб? Различни. Някои не си харесват нещо в формата, други искат да отслабнат. Малко са тия, които искат да напълняват. Напоследък много хора имат метаболитни проблеми, много са с алергии. Тия алергии, които получават, са предимно от това, че не се храним вече с качество на храна. И това, което се намира около нас, вече не, няма качество. И това ни вреди, пък да не кажем за факта, че много от нас, или да не кажа 99% от хората, носят много токсини непрекъснато, които не могат да изхвърлят. Аха. А как намираш културата на храненето тук? Тя дали се променя? Има ли светлина в тунела? За съжаление, не само тук, а в целия свят, начина на хранене и здравословния начин на живота се по-малко може да се срещне. Нещата, които уж са здравословни, са много на често. Знайки, че ако се връщаме малко назад, виждаме, че преди хората се храниха с пълномаслена храна, нямаше тия качествени, некачествени мазни, всеки се готвеше с всякаква мазнина. Пък да. Всички бяха добре, здрави и живееха много по-дълго от сега. И на какво се дължи това според теб? Защо така се промени? От стреса. На първо място. Стрес. Няма режим на хранене. Ние забравяме факта, че ние трябва да приемаме както протеини, така и въглехидрати и мазнини. Ние не можем без едно от тях. А забравяме факта, че мозъка предимно се храни от мазнини и качествени въглехидрати. Когато ние не приемаме добрите въглехидрати, и гледаме да стремим да пазим повече диети, по-малко въглехидрати, съответно почваме да хапваме много повече захар, която е точната храна за всички вируси, точно тази пандемия и биолисти. Според теб най-важното нещо е храната на организма на клетъчно ниво. Какво означава това и можеш ли да поясниш на зрителите ни? Ние застаряваме, защото нашите клетки са застарели, защото не се хранат правилно, защото са задушени, защото не им мирише хубаво, защото не им... Нали, гледам да обяснявам това с... по-прости думи за хората винаги. Казвам, че когато се изкъпиме и излизаме от банята, се чувстваме супер така свежи, кожата ни е свежа, то какво сме използвали освен сапун и вода? Даже някой път даже не е много качествен сапун. Да, но по същия начин и клетките. Нашият организъм е направен от много клетки. Тия клетки, ако не са хранени правилно и не са детоксикирани и няма как да живеем дълго и да изглеждаме добре. Ти казваш, четох в едно твое интервю, че ако не живеем на село, т.е. като не живеем вече на село, е много трудно да набавим качествени храни. Селото ли е ключа според теб? Имам предвид, че много, исках да кажа, че много трудно може да се намери качествена храна. Затова за мен правилният начин на хранене е това да се съобрази всеки един от нас с неговите средства и съответно с това, което се намира около него. Но просто да го направи в някаква умереност. Трябва да намери златната среда. Независимо къде живее, защото няма как човек, който работи и живее в столицата, да ходи на село, защото трябва да живее здравословно. То може би само стрес тогава, това да пак ще няма да му е качествен живота. Съответно, много е важно да намерим златната среда. Златната среда. За хората е трудно да следят, да набавят точните храни, които да консумират. Има ли лесен начин, който като се запомни да ни върши работа? Естествено, че има. Има? Mm-hmm. Моля, и той е много лесен. Го. Даже много лесен. А този начин е да спреме да гледаме лейбълс.
Етикети? Не трябва да гледаме етикети, защото 30% от тия етикети въобще не са... Нали, имаме, всеки производител има право да изкрие 30% от калорийността или витамин, или каквото да е било вътре. Съответно, ти не... Гледайки, стремейки да си пазиш някакъв много стриктен режим, накрая не се получава нищо. Ти мислейки непрекъснато какво ще ям, какво ще приготвя, откъде ще снабдя, а имам ли пари за това, и ти непрекъснато мислиш само за храната и почваш да похапваш. Спри да го мислиш, няма да хапнеш толкова. Може да ядеш един дюнер или някакъв бургер, дори да е по-мазен или по-некачествен, но то ще бъде еднократно. Но всъщност, когато ти непрекъснато го мислиш, ти се сещаш само за лоша храна, която опитваш да ядеш в лошите дни. И точно това винаги ми казва, ама има ли фри дей? Какво значи фри дей или фри мил? Защо трябва да имаш фри мил, когато ти е фри целия живот? Ти... Никой не може да ти каже какво да ядеш. Но аз ще ти организирам храната така, че да не ядеш много. И там става проблема предимно. А качествените храни кои са? Има ли едно мнение по този въпрос? Няма една качествена храна. Те са сбор от качествени храни. Качествените храни трябва да бъдат и въглехидрати, и мазнини, и протеини, но предимно това, което ни успокоява нервната система. Може да е един мазен бургер или най-лош и некачествен шоколад, да. Но трябва да бъде това, което ни успокоява психиката, защото оттам може да се провокират всякакви здравословни проблеми, които могат да ни водят и за много килограми, и некачествен начин на живот, и лоша кожа. А ти спомена в началото на разговора, че си против диетите, а обикновено срещаме хора, които като искат да отслабнат, прибягват до непрестанни диети. Защо си против? Защото, както преди малко споменах, когато почвам да мисля от понеделник ще съм на диета или от утре, влизам в хладилника днеска и излизам утре. Изяждам всичко, което е вътре. Защото мислейки за това, че утре няма да ям, аз изяждам всичко. Ма защо? Ма кой е казал, че примерно месото е вредно или ориза е вреден? Никой. Просто количеството от съответното месо. Аз мога примерно да съм супер, да паза протеинова диета, да напълня, защото имам проблеми с перисталтиката. Трябва всеки един от нас е строго индивидуален. Не мога да дам едно и също на всеки. И не мога да задължавам някой, дори да има проблеми, примерно с перисталтиката или IBS, Irritable Bowel Syndrome, това е колит, който се среща много начесто. На всеки втори си има колит. Да. Всеки казва, се оплаква от подуване в стомаха, дори да е слаб. Това защото има много стрес. И това води до лоша перисталтика и лошо храносмилане. Да, например, броколи, карфиол и зели, които се водят най-здравословни и най-диетични, са най-вредни за хора с колит. А обаче, ако някой иска да отслабне наистина с 20, 30, 40 кг е над собствената си добра форма, какво ако да му прави? Ако всеки ден те храна с 1 кг храна. Да. И после идвам и ти носа 900 грама. За един месец няма как да не отслабнеш, нали? Тоест, намаляване на самата... Порция. Порция, аха. Всъщност, защото нашия стомах е толкова. Когато... Ама си е мускул. Ние ходим, отиваме в фитнес и го тренираме, нали? За да се увеличи обема. Също така го тренираме с храна. Колкото повече му даваш като количество, толкова повече иска да яде. А ние грубата грешка, която правим, е, че ние не се храним. Те диетолози казва, я ще начесто и по-малко. И хората вече е мия. За това означава, не трябва да ям. Ами не е така. Ти като си ядеш по-начесто, няма да си толкова гладен. И по по-малки количества. След това взимам ядки. Всеки изям. След това ще ям обяд. След това ще ям десерт. Но ако не ям нищо и после изведнъж ям, аз докато стигна до масата, изяждам каквото и измитам всичко, което е около мен. А после изяждам малко. Ах, нищо не ядох. Аз днеска не знам защо напълнявам. Нищо не ядем. Брой си това, което си ял преди това. Ако го слагаш в едно чувалче, то ще излезе цялата ва. А в момента сме в периода, когато се прави житния режим на учителя Петър Дънов, из който се пречиства организма за 10 дни. Това брои ли се за диета и какво е отношението ти към този вид пост по-скоро? Ако сега ти слагам на жито,
за 10 дни, както си супер във форма. След на 11-я ден, аз съм сигурна, че ти ще изядеш целия хладилник. Така е. Аз като се правя пост на следващия ден. Да, аз не мога. Точно, аз не мога да знам каква ти е реакция, до каква степен можеш да издържаш. То не е важно колко издържаш на някакъв режим. То най-лесно да кажеш, яш домати, отслабвай. И после? А това, което сваляш, когато не приемаш качествен протеин, ти можеш да свалиш на мускулна маса. Ти за 10 дена не можеш да влизаш в форма. Не може това, което си направил за години наред, да го смениш за една седмица или 10 дни. А добре, ти имаш ли такива неща в твоето меню, които примерно се пречистваш и отменяш и не ги ползваш за известен период? Прочистването на организма е супер важно. Когато влизаме да се къпим, ние ползваме вода и сапун. Не сок, ни зелен, ни жълт, ни червен. Така че дори да си седем 5 тона зелен сок, това не може да ни изчиства отвън, така и отвътре. За да се изчисти, трябва да се изчисти на клетъчно ниво. За целта, аз не го казвам това, защото на теория го има. Аз лично го правя. Аз правя, примерно, слагам IV витамин С. Той има определен грамаж на витамин С, който трябва да се вкарва, за да може да се изчисти на клетъчно ниво клетките. Защото не са клетките изчистени, какво чистиме? Трябва да се взимат правилните пробиотици, правилните фибри ежедневно, за да може да имаме добра перисталтика. Това ни е главния мозък. Ако тук не е изчистено, кожата ни е най-големият орган. Когато ставаме сутрин и отиваме в огледалото и не се харесваме, това означава, че има нещо, което липсва. Което липсва. Да. Първият знак за нещо, някакъв проблем, който има в тялото вътре, това е кожата. Дали са пъпки, сухота, дали са петна. Петната доказват, че има проблем с черния дроб. Кога организмът работи най-правилно? Най-силно. Да. Примерно? Като сутрин, през деня. Да. Затова аз, примерно, ям всеки ден сладка сутрин. Не е казано да бъде, нали, направена с бяла захар. Аз правя много рецепти с форма. Много обичам форми. Всичко посладявам само с форми или кленов сироп. Но си го ям сутрин, защото е това, което изяждам на закуската, ми е най-калорично и това организма го използва за енергия за през деня. И съм... Аз изповядвам точно твоето виждане. Аз съм против диетите. Никога не съм пазила диети. А пък си слаба. Обаче съм изповядвала това, че сутрин трябва да ядеш много, обяда да е балансиран, точно. Вечер ранно хранене. Много хора бъркват това с фастинга и примерно вечерта казват, ами аз не мога, понеже така, не ям от 8-9 до другия обяд. Викам, няма никакъв смисъл. Или го пазиш вечер, или по-добре не. Ще ми кажеш ли какви са точно механизмите на усвояване на храната в организма и защо да обръщаме внимание на това? Всичко, което хапваме, ако не го изхвърляме, няма как. Ние изяждаме пуда, но изхвърляме костилките, кожата, т.н. нататък. Знайка, че аз ябълката, примерно, я ям и с, как се казва? Коричката, да. И с, не с коричката, защото имам проблем с стомаха, защото коричката на ябълката е най-вредна за стомаха, тя много подува и раздразва. Иначе е много полезна. Чувала съм. А да не би да ядеш костилката? Костилката. Костилката съм чула, че е много защото полезна. Защото съдържа B17, което е prevention от рак, примерно. Всички костилки ли са полезни на пуда? Не всички. Повечето, но предимно, ябълката, някои от други плодове, примерно също на пера го ям. Аз всичко ям е така. Оставам само това. Няма wastage. Няма wastage при мене. Ай, между другото, и не обичам да хвърля храна въобще. Да. Много се радвам, когато успявам дори от останалите неща да си направя нещо. Иначе, храносмилателният тракт е много важен, защото оттам е обмяната. Цялата обмяна. Оттам, ако е чиста, ти имаш плосък корем. Колкото и диети да спазва човек, ако няма добра храносмилателна система, няма как. То се подува, дава дискомфорт, стрес, почва кожата да бъде по-подпухнала, почваме да усещаме, че много по-лесно се правят петна, излизат пъпки в различно. Зависи от това къде ти излизат пъпките,
проблема е различен, но предимно е това от токсини. Тоест тялото си показва през цялото време точно къде са ни проблемите с малките симптомчета, но ние не ги разчитаме. Точно. Да. Прекъсваме за малко нашия любопитен разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме, защото в студиото стана много интересно. Днес ви водя на среща с Лили. Лили вдъхновява и малки и големи да се грижат отговорно за своите домашни любимци, като споделя в интернет всякакви насоки, вдъхновения, перипетии, които самата тя преживява с нейните две осиновени кучета Петър и Арчи. Аз не зная какво означава добра храна за моето куче и попаднах в един световъртеж от информация. За теб какво е всъщност добра храна? Ами истината е, че последните 100 години се е появила кучешката храна като такава. Кучешка храна. И хората си мислят това число и аз дълги години, че щом е с етикет кучешка храна, значи това е най-доброто за тях. Но това всъщност се оказа много грешно, когато осинових едно куче от Старозагорския приют. Възрастно, с много хронични заболявания, напреднало заболяване със сърцето. Просто беше общо взето оставено в приюта да умре. Съответно, попадна при мен и кучето спря да яде, което за него беше живото страшаващо, защото вземаше лекарства, също така самото му здраве не позволяваше да не се храни. След като отказа всякакви висококачествени кучешки храни, аз започнах да се интересувам какви са всъщност истинските нужди на кучето, за да може то не просто да оцелява, ами да цъфти. И тогава всъщност разбрах, че кучетата, въпреки че попадат в категорията на всеядни, те са месоядни животни. Съответно, голяма част от полезните витамини, минерали, въобще неща, които са необходими те да са здрави, са в месото, плодовете, зеленчуците. Когато обърнах един пакет на кучешка храна, видях, че вътре няма нищо от това, а по-скоро имаше царевица, всякакъв вид плутени, които вероятно да, може кучето да оцелее за тя, нали, само с храняки с тях, но не ми се стори най-добрият избор. Какво беше бар всъщност? Биологично? Биологично подходяща храна за кучета. Да, абсолютно. Аз също забелязвам по капчо, че откакто го храним ние по този метод или по тази диета, но това е може би едната кучешка диета. Аз забелязвам, че той е доста по-жизнен, по-някакси... Ти го каза добре, цъфти. Цъфти, да, не просто да си оцелява. Разликата в козината, в дори най-малкото дъха на кучето, нали... Добре, много хора се притесняват, че когато хранят кучето си с сурово месо, то примерно може да стане по-агресивно. Ти какво мислиш по този въпрос? Това е истински мит. А това мисля по този въпрос. Суровото месо не превръща кучетата в агресивни или някакви диваци. Едното няма общо с другото. Хора, които хранят по този метод, никой не е изяден от кучето си. Аз се старая да си взима максимално най-чиста храна. Искам и той да яде максимално най-близо до това, което е той самия. И даже се замислих, че може би вече знам повече за това как той да е здрав, колкото как аз да съм здрава. Да, ами то е много интересно така, когато започнеш да се интересуваш и да обаеш. Аз често казано от кучето ми започнах да се замислям, аз какво ям? Точно, да, абсолютно. Мисля, че това е готин начин да завършим днешния ни разговор, че всъщност човек трябва да се грижи и за кучето си, но и за самия себе си. Да, определено. Ти написа книга, която дава доста систематизирана информация за правилното хранене. Какви са най-често задаваните въпроси на хората?
след колко време ще съм слаба? Колко бързо ще ослабвам? Дай ми най-силното, първо само да се вдъхновявам, как се казва думата, и после, нали, може по-лежерно. И идват при мен и си сядат, аз разпитвам, обяснявам, разпитвам. И те по едно време гледат тази, па няма ли да ми пише някакъв режим? Само си говори си такова. И после разбира, че аз им обяснявам, че не е важно режима. Те режима могат да го вземат и безплатно от интернет. То ценна е информацията, която давам, защото аз обяснявам защо трябва да ядат. Дори за тези, които имат проблеми, примерно с перисталтиката, трябва да следят някакъв FODMAP. Този FODMAP забранява глутен, лактоза, т.н. И аз казвам, трябва да приемете от всичко, дори и малко. Защото като става много чуждо за организма, в момента в което и вие го обичате, в момента в което го приемете и дори минимално, то това ще раздразни още повече, защото вече е чуждо. Съответно, трябва винаги организма да успява да се справя във всяка една ситуация, без значение каква. А ти препоръчваш, предполагам, и да се спортува паралелно с балансираното хранене. Life is motion. Живота е движение. Ако няма движение, няма живот. То много от нас получават, нали, в по-напреднала възраст алзаймер. Аз го виждам и прибавя ми, но те, примерно, живяха по така лежерно, хората да ги гледат, нали, да ги гледат, но това не е много хубаво. Колкото си по-активен, колко повече използваш мозъка, толкова по-дълго живееш, от той може да работи на много... Те на мен ми казват, откъде го взимаш това адреналина, ми викам. Спорт? Ти самата поддържаш форма чрез спорт или по какъв начин? Аз се тренирам поне 5 пъти в седмицата, между 11 и 12 и 30, каквото и каквото да има на този свят, трябва да имам тренировка. Каква тренировка? Какво спорт? Фитнес? Аз откакто родих нямах възможност да ходя до фитнес, защото бях останала с малкия и тренирах си вкъщи. Имах буквално 3 гирички. В момента си направих фитнес, който ще тренирам сама. Не вкъщи, аз направих... Ние правим ново цял център с и кухня, и сладкарница. Здравословена. Да. Виж ти. Да, и в този фитнес вече тренирам. Сега сама си тренирам. А според теб ситуацията с коронавирус и пандемията промени ли тя нагласите на хората и възможностите около доброто хранене? Освен, че не можем да общуваме пълноценно. На съжаление, абсолютно нищо. Например, аз се не е променила. Аз очаквах хората да си гледат здравето много повече, да гледат какво се хранят. Винаги са се оплаквали от липса на време. Имахме цели 4 месеца вкъщи да се правим каквото си искаме, ние пък не се натъпчихме. И викам, след пандемията всеки ще гледа нали, здравословно да се храни, но всъщност абсолютно много са малко тия хора, които наистина се обърнаха повече внимание към здравето. А можеш ли да дадеш съвети, които да подпомогнат хората в борбата с вируса чрез хранене? Обичайте. Без значение тази обич каква е. Вируса отива при тези, които имат негативна енергия, негативна нагласа. Всичко в нашия организъм почва от главата. В момента, в което главата е само с негативни неща, това се отразява върху мимицата, без да се вижда. Ти виждаш човек и тук виждаш намръчен. И казваш... нали? То почва от там. Вируса отива при хората, които... Естествено, че вируса съществува. То не казвам, че не може... Аз лично съм се разболяла от коронавирус. Това, което усетих, загубих обоняние за няколко дни. Това беше. Но аз и знаех, че аз ще се разболея. Но ще го изкараш лесно. Но ще го изкарам лесно. Аз даже не съм знала, ако не беше моя мъж, нямаше и да си направя теста, защото не усетих някаква такава промяна. А ти си от Ливан, нали така? Да. И съпруга ти от Ливан? Той е да. Липсва ли ти? Аз казвам да, защото да, корените са ми оттам, но сърцето ми е тука. Вау! Тоест не ти липсва Ливан? Мен ми липсва тук, като на мен ми няма. Липсва ми Ливан, обичам Ливан много, но си обичам България повече. Нямаше ми се сърдат ливанците, но... А там какво се консумира? Какво е любимо, здравословно? Там храната по принцип е много вкусна. Да, в Ливан. Много е вкусна. И пак повтарям, не казвам за любовта, аз тук съм си пораснала. Така ли е? Всичко, което съм аз,
е благодарение на България. Аз не мога да не обичам България. И то много. От колко години иначе живееш в България? От малка. Аха, ти съвсем маничка си. От малка съм тука, но иначе ливанска храна е много хубава, много вкусна. Те обичат, нали, много така щедро. Пишно, да, машите са много такива. Да, с много ястия. Много зеленчуци ползваме, хубаво готвят, нали, не е такова. Но хората там много, примерно, се глезат, но се глезат в добрия смисъл. Не, не в много. Имам предвид, глезоцията не е само да ядеш скъпо нещо, а да ядеш правилно. А какво ти най-харесва в българската кухня? Имаме все пак и здравословни рецепти. Всичко. А всичко, което е свързано с, примерно, зърнената храна, всякаква тук я харесвам, особено, примерно, всякакви. То България е известна за почвата тук. Е, всичко е богато на най-добрия и най-качествения пробиотик. Мен ми става странно, като някой българин си търси пробиотик, американски, френски, с моето уважение за всички продукти, но по-добрия от българския няма. Аз като търся крем за ръце, няма да взема нещо друго, освен български. Не е казано да взема някаква голяма марка и стотици левове, за да ми хидратира кожата. То, ако няма вътрешна хидратация, ни български, ни чуждо, ни нищо не може да ти помогна. Да. А кое е най-нездравословното в нашата? А лютинцата много я харесва. Баница много харесва. Всичко обичам. Нездравословно има ли в нашата кухня и кое е то? Коя е храна да избягваме? Всяко едно нещо може да ти е нездравословно и неполезно, когато е повече. Когато порцията е обилна, когато не е елегантно подносена, точно тогава става вредна. Когато е обилна. Дойде време сега да ни кажеш поне 5 или 7 най-най-важни неща, които да консумираме или пък които да спазваме, за да се чувстваме добре, да отслабваме и така нататък. Вода, пробиотик, сутрешен ритуал, който е сбор от няколко неща, вода, зехтин и коричката, примерно, киви, айде да кажем киви, въглехидрати за сигурност. Може да е ориз, картоф. Защото в момента, в който се приемат въглехидратите, нивото на инсулина се дига и не ти се иска толкова много сладко. А захарта е най-вредното нещо, което човек може да яде. Колко станаха още? 4. По 2 зеленчуци задължително. И за мен, аз не съм много голям привърженик на веганско-вегетарианско. Да, не казахме за спиролина, за тези нови продукти. Ти ползваш ли ги? Аз съм по-постария начин. Киноа. Аз си обичам. Вкусно е, аз обичам киноа. Но спиролина, аз мога да я взема на таблетки, защото е полезна. Тя е водорасла. Това не е нещо ново. Меда си е супер храна. Зехтина си е супер храна. Не трябва да е нещо модерно, за да стане. Аз вярвам, че това, което ми казва баба ми, е наистина здравословно. Примерно сина ми удрила главата и посиняла. И баба ми винаги ми казваше, нали, хляб с малко вода и си я слагаш на раната, се оправи, то се оправя. Нито крем, нито не знам какво нито чудо. Нито да го мажеш, арника. И се оправи. На финала, по традиция, караме нашите гости да пожелаят нещо на нашите зрители. Твоето пожелание? Любов. Защото наистина не липсва. Цялото предаване изпълнено беше с любов от Енджи. Благодарим ти за полезния разговор. Беше удоволствие да те видим толкова и красива и очарователна. Мерси на мен. Всичко най-добро и до скоро при нас. А сега темата на Албена в рубриката Йога, познание и начин на живот е посветена на паникатаките. Тази тема е провокирана от вас, нашите зрители. Благодарим ви, че ни пишете и задавате своите въпроси. Да видим каква е рецептата за справяне с паникатаките. Здравейте! Тревожността е изключително често срещан проблем. Всъщност това е най-често срещаното психично разстройство в световен мащаб. За хората, които изпитват екстремни състояния на тревожност, като паникатаки и фобии, животът наистина сякаш са в клетка. Те не могат да действат свободно, изпитвайки ужаси, които най-често идват от ума. Фобията може да се определи като ирационален страх, омраза или отвращение към конкретен обект, дейност или ситуация. Това води до желание да се избегне стимулът, предизвикващ безпокойството. Паническите атаки могат да възникнат при всеки и по всяко време.
Някои хора страдат от продължителна паника, докато други могат да получат внезапен изблик. Паниката може да се почувства като внезапно усещане за страх, което е толкова силно, че може да доминира или да спре функцията на разума и логичното мислене. В някои случаи може да не е ясна причината за паническите атаки. Много често причините могат да бъдат намерени в детството на човека, когато той е преминал през някаква травма. Този инцидент попада в паметта и на по-късен етап, когато се случи нещо подобно, това може да отключи паническите атаки. Физическите симптоми на фобии и тревожност, които се влошават по време на острите етапи на паник-атаката, включват болка в гърдите, сърцебиене, чувство на припадък, въздишка, задавяне, прозяване, сухота в устата, пеперуди, гадене, коремна болка, главоболие при напрежение, замъглено зрение, шум в ушите, треперене. Психологичните симптоми включват чувство на предстояща катастрофа, безпокойство, стрес, невъзможност да се отпуснете, неувереност, безсъние, кошмари, депресия. От аюрведическа гледна точка, тревожността е дисбаланс в вата доша. Вата е принципът въздух. Той е лек, сух и подвижен. Дисбалансът на вата е свързан с множество мисли, притеснения, обсебеност, объркване и затруднено фокусиране. Този дисбаланс също е свързан с превъзбудена нервна система и проблеми с съня. А как да балансираме вата доша? Аюрведа съветва да пием една чаша бадемово мляко всяка сутрин. Накиснете няколко бадема във вода за една нощ. Сутринта ги облейте и блендирайте с чаша вода. Щипка джинджифил, щипка индийско орехче и шафран. И се насладете на тази напитка. Прекарвайте повече време сред природата. Опитайте се да поставите босите си крака на земята или да докоснете дърво поне за няколко минути всеки ден. Разхождайте се сред дивата природа поне веднъж седмично, ако безпокойството е силно. Възстановителната роля на природата е част от древната наука на аюрведа. Добре би било да четем позитивна литература и да си записваме позитивни мисли и утвърждения. Следващият път, когато се сблъскаме с ситуация, която поражда страх, като пътуване или среща с нови хора, да прочетем тези позитивни мисли и да си ги повтаряме. Правете 15 плюс минути йога всеки ден. Йога е доказана от множество научни изследвания, като полезна при тревожност. Асаните са важни за балансирането на физическото тяло, ендокринната система и на по-финно ниво чакрите и праната в тялото. Може да практикувате чакрасана или поза мост. Легнете по гръб на пода, свийте коленете си и поставете стъпалата близо до бедрата. Уверете се, че краката ви са на ширината на тазобедрената става. Ръцете трябва да бъдат поставени зад раменете. Когато се почувствате комфортно в тази позиция, натиснете краката и дланите си и вдигнете цялото си тяло нагоре. Задръжте няколко секунди и дишайте бавно и дълбоко. Тази практика активира надбъбречните жлези. Препоръчва се също Пашимотана сана. Тази асана успокоява мозъка и помага за облегчаване на стреса и леката депресия. Разтяга гръбначния стълб, раменете и пръстците. Стимулира черния дроб и бъбреците. Подобрява храносмилането. Завършете с шавасана. Легнете по гръб с леко разтворени крака, а дланите на ръцете са обърнати към тавана и не допират тялото. Отпуснете се. Въпреки че изглежда като най-лесната поза, шавасана може да е по-трудна за тези, които страдат от тревожност и пристъпи на паника, но е много важна практика, която възстановява тялото и ума. Пранаяма е изключително важен аспект на йога-терапията, тъй като работи за балансиране на енергийните центрове, чакрите и следователно на физическото ниво. Йога препоръчва дихателната практика капалбхати. Практиката се изпълнява като поемете бързо въздух и издишате силно, издувайки и свивайки корема.
Тъй като капалбхати пранаяма успокоява ума, тя може да помогне при промени в настроението и тревожност. Тази пранаяма дава усещане за баланс и премахва депресираните състояния. Брамари или жужене на пчела е друга пранаяма, която е много подходяща за облегчаване на психическото напрежение и стреса. Носи спокойствие и яснота. Вечер може да си направите релаксираща вана с морска сол и джинджифил на прах, като същевременно пиете чай от джинджифил. Той има затоплящ ефект. Ваната се счита за хладна или студена енергия, така че топлите температури са балансиращи за тази студена, хаотична енергия. Препоръчва се използването на някои билки при напрежение и панически атаки, като например жълт кантарион, розмарин, маточина или па. Медитацията и йога нидра са ключови практики при управлението на паник атаки. Целта на йога е предимно да ни доведе до по-голямо осъзнаване и спокойствие, дори до трансформация. Йога ни учи да променяме вътрешната си среда, така че всичките ни страхове, тревоги и фобии постепенно да намаляват. Важен аспект от практиките на йога е самоприемането. Тревожността се характеризира със страх от собствената природа и с отричане на това, което всъщност чувстваме. Хората, които изпитват тези атаки, често полагат всички усилия, за да скрият страховете си от другите, и много фобии са свързани с това как другите ще ни възприемат. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим отново следващата неделя. Днес ще пътуваме до петте земи. Те се намират в Италия и са едно от най-любимите места за посещение заради колоритните къщи, накацали на брега и очарователните малки улички с малки кафенета и магазинчета. Нека пътуването до Cinque Terre започне сега. Националният парк Cinque Terre е най-малкият национален парк в Италия и в същото време най-гъсто населеният. Паркът е разположен на северозападния бряг на Италия, на Лигурското крайбрежие. Районът е известен със своите грозде, вино и маслини. Cinque Terre включва пет села, датиращи от 11-13 век. Рио Маджоре, Манарола, Корнилия, Вернаца, Монтеросо. Всъщност, от тук и името Cinque Terre – пет земи. Характерно за националния парк е човешката намеса. Жителите на района от векове са изрязвали стръмните склонове, за да получат земя, която може да се използва за обработка. Всяка от тесните равни части на сушата се поддържа от сухи каменни стени. От 1997 година паркът, а заедно с него и близкият град Порто Венере, са взети под закрилата на ЮНЕСКО като обекти на културното наследство. Движението на автомобили е забранено в почти целия национален парк, с изключение на Монтеросо, където е силно ограничено. Селищата на Cinque Terre, поради своята недостъпност, са перфектно запазили средновековния си облик, светли 4-5 етажни къщи, тесни улички, древни светилища, отбранителни структури, създадени за защита от морски пирати. Здравословната и правилна храна не винаги означава скъпа храна. Могат да се правят много интересни комбинации от достъпни за всички продукти, стига човек да има знания. Пет са най-основните неща, които да си знаем всеки ден. Да не преяждаме, да се храним бавно, да не пържим, да пием често вода и ако Енджика Събие позволи, да си похапнем понякога малко шоколад. А може и тирамису. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато навръх Трифон за Резан, а пък за някой Свети Валентин ще си говорим за хубавото вино и любовта, с която го приготвяме. Гост ще ни бъде един от най-добрите специалисти по доброто вино, Светелина Николова. Животът ни е даден, за да го живеем в радост, без диети.